Здравейте, хора! Аз съм Надежда, както знаете от предното клипче за познанство. Така, не съм го чула това клипче, за да се изкефя какво съм си взела, а за да мога да ви покажа какво съм си взела и да ви дам някакви препоръки. Така, всъщност преди да ви покажа нещата, които съм си взела, който има идеи за ново клипче или поне за заглавие за клипче, да пише долу в коментари. И след като видя, аз ще дам лайк нагоре, ако ме е харесал. Ако не ме е харесал, лайк надолу. Така, във Facebook се пише на Анита Василева. Да, ще напиша долу в описанието. Да, няма да мога да дам линк, но ще мога поне да ви напиша как се пише във Facebook. Нямам точно страничка, имам профил във Facebook, както всеки от вас. Така, това е по математика, струваше 60 стотинки. Мисля да давате 3,60 или повече за това. Може да си намерите някаква книжарница и да можете да го принтират. Да. И при мен имаше и допълнителен лист с всичките формули. Така. Това е по-български, 70 стотинки, не задавате пак 3,60 за това. Но взех си нотна тетрадка, приготвила съм се малко по-рано за училище, но така реших да направя. Останаха ми само бележники и облекла да си взема, само това ми остана. Взех си един транспортир, линия от 30 от 60 см, тази от 60, тази е от 30. Подариха ми една учебна програма. Имам и още една програма на Кубити Стик. Супер! Да. Това вече е минала и заминала история. Така, етикети. Няма нужда да ви ги показвам. Ако искате, мога да ви ги покажа. Ето ги. И съм 6 клас, ако някой се е питал кой клас. Това е. Така. Тех на братовчетка ми един подарък. Точно всъщност на сестра ми. Химикал с таблицата. Понеже тя е втори клас. Текст маркер се взех. Ето ви тук. Жълт. Тънко и дебело пише. Това е розов, тънко и дебело. Така. Сега. Какво друго да ви покажа? Да. Фломастерите ми с тънък и дебело. Тетрадките ми 80 листа, 80 стотинки. Да.